Те нямат лични лекари, не ползват интернет, не се записват в националната вакцинационна система, но са също толкова лесни жертви на китайския вирус, колкото и всеки друг. Даже повече, защото си нямат и дом, в който да гледат сериал, да четат книга или да гушкат котката си. Бездомните хора в Русе, които през зимните месеци получаваха храна от Червения кръст, днес получиха и първата си доза ваксина. Абсолютно жизненно важно. Ако е само за мен, аз съм на 56 години и проблема е нулев. Ама става въпрос за други хора, които може да пострадат от моята немърливост, така да речена. Щом, като не искам, ми се дава възможността и не искам да се вакцинирам. За мен това е престъпление да не желаеш да се вакцинираш. Как се опазихте до сега от вируса? Просто избягвам контакти. Избягвам контакти, възможно най-малко контакти. Не ви ли е страх от вакцината? Някои притеснения все пак може да има. Аз съм човек на възраст. Не се знае какво може да са такова, обаче риск печели, риск губи. А пък в повечето случаи риска е оправдан. Защото те са примерно на 100 000 един да се получи. Проблема да се опазим до втора игла, там е инкубационния период, докато вече сме сигурни, че имаме антителата. А ви как разбрахте за тази вакцинация? Ами защото аз съм редовен член, посетител на Червен кръст. Възползвам се от услугите на Червен кръст. Жизнено необходими са зимата, особено когато е студено и са гладува. Аз живея на Антим 47Б. Имате си къщичка? Тя не е моя, само настанила съм се. Аз съм бездомник, по принцип. И ако кажат, баси, трябва да съм мах. Така Антуанета обясни защо е дошла първа, но поради моя интерес, Кирил я изпревари. Виждаме какво става. Всеки ден се увеличават, умират. Okay. Годините, аз съм на 66 години. Здравни осигуровки имаш ли? Не, защото съм безработен. Разходите са прекомерни. Оня ден си купи холио с 20 штинки, стана по-скъпа от предната седмица. Захарта с 30 штинки по-скъпа. Всеки ден увеличават. Всичко е разходи. Ситуацията е сложна. Трапезарията, в която обикновено през зимата бездомните хора получават храна, топли чорапи и баня, днес беше превърната в здравен пункт. Доктор Елисавета Светославова от регионалната здравна инспекция в Русе дойде с ваксините и в свободния си ден направи това, което службата й го изисква. Ние сме ги предупредили преди всичко алкохол да не употребяват предната вечер. Аз ги предупреждавам тук и още 1-2 дена. Твърд алкохол особено. Никъде не е описано, но всички знаем, че алкохола понижава имунитета. А нашата цел е да изградим имунитет. Във всички случаи, след като се имунизира човек, трябва да се пази повече, отколкото ако не е имунизиран. Това е докато премине 20 дена от втората имунизация. Идеята за тази акция е на Антуанета Ябанозова, ръководител на русенската структура на Червения кръст. Организацията също бе нейна. Днес само 10, за да избегнем струпването на много хора. Да видим как ще тръгне процеса и съответно ние сме в готовност. Имаме уверението на доктор Светцова, че следващия четвъртък отново може да продължи кампанията. А другите примерно 40-50 човека? Значи сега искахме да го направим първоначално с 10, пробно, за да може те да си мотивират един друг. Защото сега ще има, ако всичко е наред, а то ще бъде така. Сега ще започнат и другите да идват до Червения кръст, съответно ще организираме и за тях. Винаги сме на среща, знаете, че тоест, дълги години... Тоест, на тях ми трябват пингвини, които да скочат първи, както казвам от Авчийски. Може би да. След като им измериха кръвното налягане, температурата и ги анкетираха, първите дози бяха поставени. За доктор Светославова обаче има още групи, които трябва да се включат. Да имунизираме трудно подвижни възрастни хора. Които са си вкъщи или са които са си вкъщи. Това ще стане чрез записване в сайта на РЗИ или на моя телефон. Събираме 6 души за някоя неделя и аз поемам отговорността в неделя, в почивния си ден, да им даря едно поставяне на ваксина, защото има такива хора. Но най-много се обръщам към вас всички да можем да подкрепим идеята за имунизация на ромското население, което няма личен лекар. Аз се обърнах към институциите, но няма в момента медиатор. Видях в задачите на администрацията, че пета точка е включване, ромското включване, интеграция. Това е практическото включване. Да могат да знаят колко души са без личен лекар,
да ги убедят да си направят ваксина, даже може би те да искат, пък никой да не знае. Така че, ако ми помогнете в това отношение, малко ще се напрегнем, но това ще бъде много по-добро дело, отколкото в момента, нали, тия 10 души, които хващаме. На 17 юни първите 10 човека, които получиха днес първата си доза ваксина, ще трябва да се явят отново в трапезарията за втора. Ще ги издират по града, за да им напомнят. С пролета идват надежда, пролета означава живот. Дай Боже, Господ да се смили над всички хора и колкото може за по-малко смъртни случаи да се чува. От Русе, Ася Панчева.